Здравейте, ютубъри и вибоксери, аз съм Gamer Planet и днес започвам Gamer Planet Play Minecraft. Един нов Word. Хими! И пак Хими едно е при мен. Вече имам един клип в YouTube. Как се прави? Не! В ти вече ме дразниш. Затова продължавам. Да съберем малко дърво. Грифам село. Браво, ти си грифач. Не, просто някакво представя. С TNT е по-яко да се гри. Аз ходно също грифам. Сега първо да си набавим малко храна. Нямам пажина. Браво. Хими. Сега първо май ще живея под земята и после ще се... Той обича земните къщи. Мълчи. Казвам, че обичаш земните, не земните. Аз не обичам земни къщи, просто няма къде да живея сега. Защо няма къде да живееш? Мързи ме си правя точно сега къщи. И мен ме мързи, аз дори не си правя. Ма ти си до селото. Не знаеш, че съм на село. До селото. Бах съм в селото, не съм в село. И там си има безкрай къщи. Ама когато аз съм на креатив сега, когато съм на сурвивал, си правя аз къщи. Ма много рядко. Винаги съм по улиците. Викаш на улицата. Така. Търся зомбита за пребиване. Кава стои. Ще направя на пехлава. Аз съм досаден. Но поне си призна. Аз не съм досаден. Що е излага? Не знам. Извинете, но ще направя на нещо. Признавам си, имам екстра емоти, като натисна L, всичко ми изглежда по-светло, за да виждате по-добре. Ти си чува за това, бе? С това мога да летя. Не знам. Нали аз съм го използвал. Използва си ти. Използвал съм го. Не лъжи. Използвал съм го. Не лъжи, бе. Да сложа един 6. И една печка. Твоята машина я сбърк. Ще влезна в филтър да я видя. Окей. Но не знам защо това го оставих. Ти правиш странни неща, аз не съм странен като теб и не ги мога все още. Начинаещ съм. Аз като че ли съм професионалист. Да. Но това е най-лесното нещо на света. За правене тази машина. Май вече схванах какво трябва да направя. Ами отдолу, ама ти коя искаш, тази с купчето ли? Да. О, тази е малко по-сложничката. За малко ще стопирам клипа и веднага се връщам. Върнах се.
Да продължаваме с копането. Айрон. Още айрон и още айрон. Мисля, се качвам в къщата. Нямам все още купа. Така. Ако може да се спреш споделяне. Какво? Нищо. Ти съм си споделил екрана? Иначе много ще да ми лагва. Мен питаш ли ме? А мен ми лагва още от всяко. Значи сега трябва да е... О, ябълки! Супер, две ябълки. Така... Трябва още малко дирс. Мога. Не ми стигна. Очаквайте още много епизоди. Ако не ме да мързи да правя. Той мързи. Да, нали, като тебе. Сега тук е на врата. И направих си машина. Не се направи? Направих по-клетата си машина. Яка ли? Да. Това било много лесно. Знам. Но ще направя това. Ти се побърка сега с машините. Да. Стана. И това беше за този епизод. Довиждане.